Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Хаусбранд. За тези, които разбират. Приятелски, разбира се. Здравейте, уважаеми точно 10-те. Доста така, айде не престорено намигване, но много акцентирано, да кажем, в шапката. Да. Нещо от този тип. Беше си стандартно. Да, здравейте и от мен. Какво да кажа тази сутрин, освен... Каквото ти е кеф, кажи. Каквото ми е кеф. Да. Хубава сутрин, отново топла хубав сутрин. Вторник, да. Чакаме, ние казахме, че горе-долу от 9 ще застудява, така че няма какво да чакаме още днес. Но от утре вече се гответе за падане на температурите. Ще изтискаме още някакви такива прилични температури 2-3 дни и няма как, няма вече накъде. Потвърдиха се твоите предположения за парното вчера, установих, че и при мен... Обезвъздуши го. Да, значи и след това го спрях. И след като си направи цикъл, просто спрях вентилите. Няма нужда, не ми да. Нужда, да. Какво да коментираме, ако искаш, да започнем тази бележита дата. Различни поколения, различни неща отбелязват, но ние, като част от телевизионния ефир на България, все пак национална телевизия Българе, в момента гледате, можем да отбележим, че телевизията майка, Дани, знаеш, БНТ е така наричана, започва излъчването си точно на тази дата. 59-та година, мисля. А поне не съм сигурен, поглеждам. Да, 59-та година започват първите емисии на... Ето, виж какъв поздрав. Честита родна телевизия с ръкописно Ч и печатни букви. Ако искаш тук да по-анализираме... психическото състояние на човека, който е изработил постера. Но, вероятно, тази печатното Ч прилича на четворка и е щел да стои нелепо страна. Кой знае? Тук виждам, че пак така е представено. Факта е, че днес се започва. Виждаш, може би, първите водещи, колектива и емисиите, които са излъчвали. Всъщност, първото излъчване е отразило честване на комунистическата манифестация да. На 7 ноември по случай революцията, но факт е, че е имало... Сещаш се какви са тия телевизорчета от едно време, даже с една антенка такава да. Отгоре бяха. Да. С 2-3 копчета такива като потенциометри отдолу. Нали? И обикновено, когато започне да бяга сигнала, един добре премерен удар успява да намести така. Те са били лампови тия телевизори, сигурно вътре така повлияваш някак си на техниката. Интересно е, че са им казваха черно-бели телевизори, черно-бели. А те всъщност си бяха черно-жълти, според мен. Да. Винаги се излучваше в жълто. В жълто? Така ли? Ти през някакъв друг спектър си гледала сигурно. Вероятно. Да. Не знам, аз си го виждах черно-бяло. Интересното е, че До доста така късни години бяха тия черно-бели телевизори. О, да. Или просто съм много от това поколение. Не. Не, до късно си бяха. Защо? Късно излезе цветната картина. Да. Не знам точно за телевизорите, но за радиото мога да ти разкажа една много интересна да. История. Идва първото радио в България и се събират моя дядо и други интелектуалци. И, нали, слагат радиото на един стол, те се нареждат и казват, нали, тук ще ни говори човек, ще чуем музика и така нататък. Не, музика не е, вероятно някой е говорил. Да. Той казва, ние сме се наредили, чакаме, пускат радиото, тръгва и вика, най-смелия. Отива да провери дали няма някой зад стола. Ами да. Защото не се знае какво е. Не знае. Виж колко голямо развитие за колко малък период от време. Така е. А сега всеки ден някаква технологическа новост. О, да. Сигурно е... Наистина си изисква смелост. Сега ние с насмешка го казваме, но представи си някаква кутия, от която идва глас на човек, който не виждаш. Нали, предаването на радиовълните, това е било някаква революция. Да,
Абсолютно. Както и 59-та година у нас сме отбелязали пак такава технологическа революция с тази емисия, за която говорихме на БНТ. Националната телевизия, Народната телевизия тогава. Народна, да. Да. Може би да ги поздравим тия хора, които сега работят. Разбира се. Да. То важи за всичките ни телевизии, защото това е първообраза. Така че аз поздравявам и теб, но честит празник на всеки, който отбелязва този телевизионен ден. Поздравяваме всички, а пък днес, на днешната дата, е излязъл и първия вестник Свобода с редактор Любен Каравелов. Точно в деня на рождението му. Ето, виждаш как изглежда вестника. Виж. Да. Пак може да кажем, че е черно-бял, но той Букурещ, си е жълто-черен. Така, 7 ноември. Не виждам натам. Ами на 7 ноември, това е важно. Това е важно да видиш. Като Любен Каравелов е личност, чийто житейски път трудно може да бъде обхванат. Той е едновременно, знаеш, поет, енциклопедист, революционер и журналист. Да. Но най-важното от всичко е национален герой с важна роля в освобождението на България от османската власт. Сега, е виден образ. Виден образ. Сега аз няма много да говоря за него, няма много да разказвам за него, просто ще прочета няколко строфи. Добре. Ниво, моя ниво, ниво позлатена. Кой ще да те оре, нивичко свещена. Обрасла си ниво, стране и буряни, ровена копана, отвърли душмани. Или са те ниво, синове презрели, са се мижи, ще расля, с плугът не орали. Братя, мили мои, ви юнаци славни, орете, засейте своята света нива. Засейте я гъсто, с чиста света правда. Ваше дребно семе не ще е напусто. Света дума правда ще расте, ще зрее. Вечна моя памет, който я посее. Виж откъде минава през нивата и докъде стига. Тук, разбира се, преносно го гледаме. Да, не? Да, да. Хубаво е поднесено и достъпно. Пък всеки сам да си прави, нали, няма такава явна революционна пропаганда. Не. Но достатъчно да се разбере. Да разбереш. Усъмишленици, така е. Ами, това са майсторите на словото. Аз го познавах като поет-революционер. Той знаех за него, не съм го познавал, разбира се. Но сега виждаме, че ти изброи още негови качества и способности, с които е популярен. Поклон ли? Просто да ги помним тия хора. Да отдадем чест, да. Не е просто едно име и поета-революционер. Е така, по-малко от творчеството, по-малко от житието. Така се съхранява паметта на националните герои, на личности, които струват да бъдат помнени. Така е. Добре, рязко към съвремието да пристъпим. Може би ще запомним паметта и на тия наши съвременици, които въведоха употребата на електронната рецепта. Да. Не знам, с противоречиви чувства или както се казва, подписваме с особено мнение. Нали, когато нямаш избор, но не си съгласен, така казваш с особено мнение. Сега, уточняваме, че електронната рецепта е задължителна само за две групи лекарства. Нали, да не се правя на голям експерт, ще си позволя да го чета, защото не съм участвал във въвеждането. Това са антибиотиците за системна употреба и лекарствата, които лекуват диабет. Това го съобщава Министерството на здравеопазването. Тоест, вярваме на източника официална информация. Електронна рецепта не се изисква за антибиотични капки за очи, кремове, съставки, ампули за лекарства, които се приготвят в аптека. Знаеш, в някои аптеки на место се забъркват едни пропорции. Те са на доста малко места, но са изключително полезни. Ами, нямам представа. Аз знам, тук за София знам една единствена такава аптека в Студентски град се намира, в която като го няма точно твоето лекарство или дозата е различна от това, което се предписва или някои от съставките, отиваш там с един списък и на место компетентен фармацевт ти го приготвя. Това е такова индивидуално. Та за това не трябва електронна рецепта. Да. Тези, които са издадени до влизане, тези рецепти, които са издадени до приемането на електронната рецепта, и са с валидност 6 месеца, те ще продължават да се изпълняват както до сега. Това е важно, може би, за хората, които настъпи така малко един смут в тая употреба. Първо се започна с извинителните бележки за учениците. Сега вече директно лекуващия лекар на ученика изпраща в училището. Нали, прави прегледа на детето и се изпраща към училището по електронен път. Примерно извинителната бележка. С тия рецепти
когато лекаря изпраща към фармацевта, пък има някаква неяснота от фармацевта, скоро моя позната ми каза, че при повторно, нали, отива до аптеката, връща се до лекаря, отива до аптеката, връща се до лекаря и третия път отива с лекаря при фармацевта. Вече изключително много осложнява нещата, така погледнато. Знаеш, че когато се предприема нещо революционно, да, има малко началото така лутане в началото, да се надяваме, че всичко това е за добро и ще влезе, така ще се канализира, за да бъде нещо абсолютно нормално след години. Ние сега го споменаваме като нещо, което е небивала новост. Да. А сега пък една друга новост, която аз чух, и това е, че може да са токсични и да ни навредят на здравето падащите есенни листа. И не само, и игличките от иголистните дървета. Слушай сега, колко странна новина. Учени от университета в Южна Каролина, САЩ, са установили, че окапалите листа могат да бъдат вредни за здравето. Да. Защо? Причината е, че падналите листа от широколистни дървета и игличките от иголистните дървета са източник на биогенни устойчиви свободни радикали. Това означава, че покривката от гниещи листа и иглички представлява неотчетен фактор за токсично въздействие при вдишване или поглъщане. Сега аз прочетох тази новина. Ти от Айова. Да. Толкова много обичам есенните листа. Видяхме тук и картини от тях. Малко ми е странно, ние не живееме в тях. Нали, не си правя къща от тях. Да, освен така това, че да ми действа толкова токсично. Да, чак да. На здравето ми да. Е, тогава какво се казва? Тия компостери, които ползваме. Нали, там събираш сухите си листа, за да стане органична тора и после да използваш градината си. Значи ти всъщност си правиш някаква биологична бомба в задния двор. Да, едно открито писмо към учените от Айова. Преразгледайте го това, бе, хора. Преразгледайте го, нещо сте в грешка. Сега може ли ти се разхождаш в една есенна гора, знаеш какъв килим и всички знаем какъв килим има от листа, какво означава, че тогава се тровиш. Слушай, нали, гората какво е лечебна. Слушай какво още пише. Да. Екипът отбелязва, че веществата, съдържащи се в листата, не представляват пряка заплаха за здравето. Така. По време на процеса на разлагане обаче свободните радикали могат да бъдат абсорбирани и в почвата и след това разпръстрати с ветровете, което представлява потенциален риск за човешкото здраве и околната среда. Как околната среда заплашва околната среда? Второ писмо. Второ писмо, мисля, да пишем. Това просто ме учуди много. Да. Абе, нека да им уважим. Сега искали се просто да блеснат с нещо, според мен, тия хора, защото може би университет се нуждаят от субсидиране, малко са позабравени, не идват никакви новости. Аз от Айова нищо не съм чул да идва последните 40-50 години. Откакто функционирам, може би това е техния момент. Най-вероятно има нещо, нали, процеса на гниене, но ти не си правиш чай от тях или с години да си затворен в някаква стая с шумна маса, такава тлееща. Да, и така тленна. Да, не знам. Не, абе, много странна за всеки новина. Случай, просто за всеки случай да се съобразим, не ги дъвчете или консумирайте по някакъв начин. Да. Спомням си, като бяхме малки, то беше обаче в летните ваканции, не бяха още така изсъхнали боровите иглички, но когато тайно пушехме, нали, събираме се хлапета, една цигара я пушим 60 човека, нали, всеки дръп по един път, и после, за да не те надушат вашите, дъвчехме борови иглички. Сега да не вземете да го адаптирате това с пиене зад вулана, защото не става. Нали? Но като сдъвчеш такава свежа борова игличка, първо е отвратително на вкус, второ не е като смолата, да кажеш. Нали? Второ, потиска, прикрива миризмата на тютюна от цигарата и миришиш така на свежичко. Виж колко интересно. Да. Не съм. Може би оттам нещо ми е мръднало така, ако е била токсична. Ти от Айова не можаха ли по-рано с това да излязат? Не знам. Аз ще напиша и трето писмо да видят тебе да те изследват. Какъв е проблема? От писма ти ще видят в чудо. А друго пък интересно, знаеш ли ние какво сме правили сега, като ме подсети? В шепичка се събират пшеница. А, пшеница. Капваш го, дъвчеш го и става дъвка. Да. Банката потвърждава. Ние пък от. Ти се зачудили да. Ами, не, зачуди се, че не сме го правили като хлопета, но сме дъвчили смола. Това не съм го правил. Да. Тя е малко така ти лепне по зъбите, по-хлабавата пломбичка отпада директно, но
някакви забавления, какво ти кажа? Гледай с какви неща сме намирали. Не разбираш, що кимаш. Не разбирате, просто си мисля, че наистина с различни неща сме намирали да играем. Така е. И не само да играем, да опитваме, да опознаваме света. И не само света, природата. Като има един вид. Добре, че не го изядох. Нали знаеш? Така, някои така сме опознавали света. Да. Стига, предлагам с тази тема, защото не тръгва на добра, не тръгва на добра насока разговора. Ако искаш да го подкараме в добра и полезна, да коментираме някои съвети за по-добър сън. Дали въобще ги спазваме, защото пак е официално изследване, неща, които биха били от полза. И без това времето ни за сън е доста ограничено и плаващо, така да го наречем. Може би, ако се спазват някои такива не особено сложни стъпки, ще си повишим качеството на съня. Знаем, добрия сън в основата на въобще доброто функциониране на организма. Започвам с първото, да се оптимизира температурата в спалнята, в стаята, в която спиш всъщност. Като най-подходяща температура е посочена температурата между 15 и 19 градуса. 15 хладничко ми се струва. Според мен е идеално. Според тебе е идеално, да, защото се завиваш със е такъв юрган, сигурно. Еми да. Еми... Но мен ми харесва да е по-хладно. Ето тогава какво не, е? Не харесвам горещината. Горещина е абсурд, не мога да заспа въобще. Не горещина, но примерно 18, 19, 20 градуса ми се струва нормално на мен. 18, 19, 20? Да, добре. Да. По принцип е казано, около 22 съм чувала, че е добре и за деца, и за възрастни, като за деца, нали, защото съм се интересувала. Но 22 градуса за мен е много топ. Топличко е 22. Да. Топличко е 22. Ами, кой както се чувства добре, защото съмнявам се всички организми при еднаква температура да почиват добре, но знаеш, че е хубаво дори да ти е леко е сега с това пускане на парното. Сега още е топло навън, но скоро ще започнем да спим в по-топли стаички. Да. Не е лошо да е леко открахнат прозореца. Тук смисъл е свежия въздух, а не да се мумифицираме в някакво иглу, нали, на минус 5 да ти тракат зъбите, но просто по-добър покой за организма, да кажем, осигурява тая подходяща температура. Айде да се разграничим от 15, но 18. Добре. 18, айде. Така, ние казахме и вие приехте. Почваш да кажеш, ще правя чай пак. Или не? Съжалявам, задавих се. Благодаря. Не, кажете си както ти е. Дори кашенето ти е красиво. О, благодаря. Да. Благодаря, не бях чувал. Това мога да отбележа. Удобният матрак е на второ място. При факторите, които определят добрия ни сън. Удобният матрак... Отново за всеки различен, има по-твърди, по-меки. Той приема леко така формата на тялото ти, нали? Ти обикновено лягаш на едно и също място, завърташ се по един и същи начин. Хубаво е, примерно, веднъж в годината да се завърта матрак. Така, по този начин урегулираш именно това улягане. А също така, като експлоатационен период, се посочва употреба не по-дълго от 10 години. 7, 8, 10 години и е хубаво да се смени матрака. Все пак да има тия свойства, които така държат тялото ти в подходящо положение. Аз знам, че от време на време, ние тук скоро говорихме, скоро ли вчера ли дали не беше, за оправянето на леглото и какво символично значение има това. Но не е лошо, сериозно го казвам това, един път седмично да оставяте леглото си неоправено. Просто завивката да я... Да. Скупчиш така в един ъгъл. Защото унищожава шакарите. Унищожава шакарите, които са по чершафата и под завивката. Когато го изпънеш идеално и го завиеш, те отдолу си крутуват. Ясно. Ти... А ги има задължително и винаги. Със сигурност да. Това тук избягване няма. Сега нещо, което съм сигурен, че 95% или 90% хайде не спазваме. Едно от условията за добър сън е да се премахнат екраните и сините екрани, така наречени, от стаята, в която спим. Тоест, телевизор, лаптоп, телефон и производните. Не се срещам други, но таблети, разбрахте ме какво им предвид. Да. Не се случва това. Не се случва това, нали? Сега, може би не всички гледат телевизия в спалнята си. Аз, например, гледам. Аз не. Ти не. Да.
но съм сигурен, че телефонът ти е нощно до шкафче до главата, където го зареждаш, о, да, чакаш си алармата, да. Обаждане сега всеки... Ние сме си постоянно на стендбай. Нещо не дай Боже лошо да се случи с майка ти, с детето ти. Нали? Факт, телефонът просто... е до мен, да, винаги. Да, и според мен те са инструментите, те са техническите устройства, които не можем да изкараме. Макар че знам, аз имам познати, с които съм коментирал, те са в тия малко наброй проценти, които нямат абсолютно нищо електронно в спалнята си. Когато, да, когато дойде време за спане и организма ти се почувства готов за съня, доспити се, оставя абсолютно всичко. Нито книга, нито нещо на разговор, примерно с половинката, просто ляга се и се заспива. Да. Телефона е в другата стая. С будилник ли се будят? Сигурно. Ами, вероятно, ако му е нужна аларма, има някакви... Сега тук те будилниците вече са времето, пак са електронни, но това не е този екран, който ти разваля съня. Не сме коментирали как точно се буди, но понеже казваш будилник, като един от факторите, съпътстващи така добрия ни сън, е ритъмът на заспиване и събуждане. Да е горе-долу един и същ. Примерно, ти си лягаш в 23 часа, ставаш в 6 часа. И горе-долу, плюс-минус, разбира се, това да ти бъде графика за сън. Дори да си на почивка, дори да е уикенд или нещо да се е случило необичайно, сега, естествено, изключение, ако си имал дълга нощ, такава някаква парти, примерно до 5 часа, ти веднага за парти сещаш. Но всъщност, ако има час и половина разминаване от обичайният ти ритъм, обърни внимание, може да се удвоят шансовете за развитие на сърдечно-съдови заболявания. Тук не е просто да се събудиш някакъв главбол, а да си нанесеш сериозна щета. Това не става еднократно. Но когато постоянно, днеска си лягам в един след полунощ. После в 9 си добре. После в 9 ти си доспи. Има един такъв леко облегчаващ, но и учудващ за нас фактор, който е следобедната дрямка. Знаеш, в Западна Европа прословата сиеста. Да, там хората затварят търговски обекти, спират работа. Сега не знам в офисите дали го има това нещо. Съмняваме, но може пък и да го има. Може пък и да го има, да. Отиват, придремват, но после работят до 9. До 21 часа. И аз така вечерта правя. Винаги придремвам след обед и след това работя до късно. Така ли? Да. Аз сега. Следобедната дрямка е най-хубавото нещо на света. Колко време спиш след обед? Еми от 4 до 6 часа. Да, половината ден. Шегувам се. Не, зависи. Понякога 20-30 минути, 20-30. Понякога 40. Да, да. Зависи. За мен е странно. Аз ако първо не мога, първо е абсурд да заспа. Така ли? Ами да. О, много ми е лесно. Как не ти се спи, но лягаш и си заспиваш. Да, винаги. Както знаеш, любимото ми нещо е да спя. Да, знам, че са приоритетите. Всички неща, които прочете, които ми каза, бяха много интересни. Но дори да не ги спазвам, винаги спя. След обед си спиш. Много добре. Обаче, знаеш ли, Дани, установено е, че тази дрямка не трябва да е над 40 минути. Да, така е, така е. Като най-полезна се посочва 10 минути. Това е тази дрямка. Какво е това? Е така, като коргито спиш. Do not disturb. 10 минутна дрямка ми е много странно. Това е по-скоро някакво при свръх преумора да ти клюмне главата просто. Както казваше един, да ти падне клепача. Оп, ай, падна ми клепача. 40 минути дрямка. Абе, сложно е. Къде ще намериш време да си прекъснеш работния ден? Не, знаеш ли, има го това. Замислям се, защото преди концерт винаги трябва да имаме малко време. Uh-huh. И аз отделям 10 минути от това време, защото не мога да отделя час или 40 минути. Лягам на земята, първо искам да мине кръвта. Не, без значение, земята ли е на кушетка, на стол, не на стол, не, но лягам. За да може да се уравновеса, почивам точно 10 минути с затворени очи, ставам и тогава се подготвям за концерт. И наистина си оказва влияние. По-добре ти идва. Еми да. Какво има смешно? Не съм се засмял дори, но да. Ако искаш го прати това на Йова, като, като данни, ще ги попитам дали. да дадат някакво тълкование. Накратко само да ти кажа другите фактори. Спорт ежедневно, дори малко. И като казвам спорт, нямам предвид задължително някакъв фитнес или тежко физическо натоварване. Дори една
гимнастика, едно разтягане, 10 минути, подобряват качеството на съня и да се избягва употребата на алкохол преди лягане, да. Дори в прословутата здравословна доза. Тоест няма или тук други стимуланти също сме посочили, да. Както е кафето или разни енергийни напитки или напитки съдържащи вещества, които стимулират не може да, а не ни приспиват. Точно така, да. Ако ще ги пиеш тия неща, да. До обяд, до ранния след обяд, сега ти не знам и кога ще ги пиеш, при положение, че спиш и след обяд. След обяд. Да. Значи ти фактически ставаш, т.е. спиш след обяд, ставаш, да. И пак си лягаш след малко. Това, не е, да, точно това е... така, но какво да ти кажа. Истината. Нещата, които притежаваш в крайна сметка, се оказва, че притежават теб. Така че съня ме притежава. Аз обичам да спя. Дай да видим твоето какво. Значи ти си в царството на съня. Да. Предава си се на тази власт. Да. А пиши ли откъде е твоето? Момент. Някой филм ли? Да, от филма Боен клуб. Окей, с брат Пит гледали сме го. Мислях да не ми цитираш плажът пак. Не. Викам, тоя плаж сме изнесли всички диалози в късметчета. Сега, при мен е една мисъл на Далай Лама. Целта на живота ти е да бъдеш щастлив. За това живееш. Да. Значи ние какво казваме? Живеем за децата, живеем за кариерата, живеем... Не, това са съпътстващи, да. Фактори. Естествено, фундаментални в живота на всеки, но ти живееш, за да бъдеш щастлив. Да. А да си щастлив, ти примерно спиш, да. Аз правя други работи. Да, еми така, да. Е. Но пък... заедно сме точно в 10. Да, заедно сме точно в 10, а пък вие, за да сте щастливи, останете с нас след рекламите. А, така. Ето ни и след рекламите. Щастливи, усмихнати. Точно така. При нас, както виждаш, има две дами. Казвам здравейте на Мира Бачварова. Как сте тази сутрин? Много се радвам да ви видя. Също с нея и нейната майка, Велика Ком. Имате много интересни неща да ни разказвате. Аз се радвам да ви видя. Здравейте и на нас. Ни е много приятно да сме толкова рано сутрин в студиото ви. Рано 10:30, рано ли е за вас? Разбира се. Да, трябва да се спи до късно, нали така? Така е. Аз съм сигурен, вие не сте съгласна. Съгласна съм. Съгласна сте, вие сте сигурен. Нощно време трябва да си буден, вечерта, сутринта трябва малко да си поспиш. Така ли? Нощем се твори по-добре. Да. Да? Да. Интересна теория. Ами тук събираме различни мнения. Виж, сега научаваме нещо ново. Така, да. Обичам така. Зареждаш. Когато е всичко тихо, никой не ти чука на вратата, никой не те посещава. Да. И вече си съсредоточен в нещо, което ти е в главата. Супер. Искаш, извинявай, Дани. С Велика искам да започнем разговора. Велика Николова, ком. Да. Като ком е от връх ком. Да, от връх ком. И то защо? Защото преди много години написах една книга, Хроника на изобретателя. Тя беше толкова суха, все едно някакъв каталог за техника и разработка на нови изделия, да. Която беше вдъхновена от баща и защото той е... беше станал изобретател, беше патентовал над 30 изобретения, беше станал лауреат на Димитровска награда, заслужил деятел на техниката и така нататък. И не може покри той човек да не се възхитиш и да не кажеш, това трябва да го напиша. Обаче то стана толкова сухо, викам, бебе, къде ще го пласираме това, да. Нещо? Това направо си е техника и само техника. Много и само нишово. Работа. Така. И до края на живота си той викаше се, абе, направи я тая книга, бе, дай да издеме. Викам, ама тя е направена, обаче не се чете, бе, човек. Както идея, и в края на краща, след смъртта му, се сетих, че наистина трябва да го почета. Защото от всички персонажи в тази книга, той е единствената ярка личност. Да. Както се оказа, сега имахме скоро банкет стари колеги. Той е единственият от нас, който ни ръководеше, пласкаше ни напред, изобщо даваше ни енергия и така нататък. И започнах книгата, като си казвам, абе малко, само малко ще го спомена него. Не може. Акцент.
Не може. Книгата се казва Пепел, рози и метаморфози. Така, сега, защо съм ком? Когато започнах да пиша хрониката, реших, че мъжът ми вече е на крилете на известността и аз, ако се пиша Бъчварова, ще кажат, абе, тая сега се качила нагоре и мисли, че е много важно. Възползва се. Така. В това време идват едни приятели и казват, отидахме на връх Ком, който е в Западна Стара планина, и се оказва, че той расте. Бе, викам, как расте? Еми да, расте. Преди е бил с 2 метра по... Така-така, расте. И той действително расте, той е Ком. И аз викам, е, щом расте, значи тая книга ще вземе да излезе, обаче не стана така. И сега използвах стария си псевдоним, така да се каже, за да го използвам в новата книга, защото пък сега Павлова, Николова, Бъчварова вече никой не ме познава. И вие се объркахте. Да. Това е. Затова използвах това. А тя е много актуална. Да. Ком. Така е, така е. Велика, да. Ком. А пък, да, точка и след ком. Като си викам, ще направя ком, отивам в една сладкарница и тя пише ком. Викам, а какво става? Ми ние, викам, подквасваме киселото млеко под връх ком. А? Ето, знаци от всякъде. Боже, да. И освен това, няма никаква връзка с интернет и ком. Но е актуално. Няма нищо случайно, както ние често казваме. Да, бе, толкова години са минали, а ето, значи сега ком на всяка крачка. Така. Ами, нищо, това са само плюсове. Сега, обаче, представянето на книгата днес съвпада с приключването на изложбата на Мира. Така. Някакъв преход ли търсим тук? Какъв е замисъла? Идеята беше, аз мога ли да се намеся така, да, изведнъж? Тъй като откриването на изложбата ми беше на 2 ноември, този месец. Мога ли да спомена мястото? Улица Княз Борис, 158. Това е новото средище, арт средище на София. Арт хотел 158. В галерията и в рок бара се състоя откриване на изложбата ми. И тъй като с Велика доста обсъждахме къде точно да бъде премиерата на книгата й и на романа й, тъй като първо това е културно средище, второ е закриване на изложбата ми, с което правиме пак един двоен артистичен ивент. Да. Идеята ми по принцип в цялото ми творчество е да съчетавам всички арт... среди и арт дейности. Тоест, аз съчетавам в творчеството си и театъра, и киното, и модата, знаете. Да. Сега съм много горда с майка ми и с нейния роман, защото наистина се чете на един дъх. Супер. И буквално, тъй като аз знам историите, знам доста от тях. Ами няма нищо общо с това, което ми е разказвала. Интересно ти е и като читател да ги преглеждаш? Да, изключително. И аз, когато за първи път тръгнах да чета романа, излезах. Нали, четях, излезах. Ами нямах търпение да се прибера да го довържа. Да, буквално много млади хора го четат във всякаква възрастова група, т.е. не може да се ограничи само от някакъв типаж хора, които четат романа. Всички са очаровани и съм сигурна, че не ме лъжат, защото това, примерно, на морето, приятели и така нататък, и казват, Мира, не мога да спра, нали? Аз ги виждам, че четат на плажа. Да. Така че това е факт. Супер. Сега с Велика ще поговорим за книгата, но да ми позволиш преди това с теб да завършим разговора. God Save the Art се нарича твоята изложба, която ще приключи днес. Какво обединява, какво стои за това име? Това е един проект, който ще продължи за в бъдеще. Мисля да наистина да обединя доста изкуства. Както виждате сега в момента и литературата влиза навлиза, в тези... Да.
изкуства, визуални изкуства и театър, кино, пак по музика, изобразително изкуство и мисля да продължи това God Save the Art, което е от Англия, идва английската кралица. Mm-hmm. И кралицата на нацията по принцип е арта. Това е много хубаво да го осмислиме, да. Защото всичко, което ни заобикаля, не е стоки отвън. Да. Това сме ние. Нашата култура, нашия свят. И това, че правим модерно изкуство и не сме в стил майстора, да. Това ни прави също българи. Разбира и продължаваме се. Да се налагаме като българи и в света, но с нашето изкуство. Така че, да, това е обединението на God Save the Art. Аз искам обаче да направя една изненада сега, може ли? Тя е към Мира Бачварова, да покажем едни снимки, на които се вижда как сме работили заедно, колаборация между танци и твоето изкуство. Ето, виждаш, това е преди много години с трупата на Нешка Робева и с момичетата, от които бях и аз едно от тях. Къде си, Дани? Аз не мога да те видя. Аз съм в центъра, долу клекнала. В зелено? Сега съм право права в ляво с черната коса. Йей! Да. Беше много интересно за мен тогава. Бях очудена. Бях стресирана от обувките, защото аз не мога да ходя на високи толкова. И казах, аз изобщо не мога. И ти тогава дойде и ми каза, просто клекни и стой за снимките. И това беше за мен много лесно. За мен беше много удобно. Да, и от тогава реално аз следя какво се случва в твоя живот. За мен беше интересно, че дори фолклора понякога го залагаш в твой... в изкуството ти. Да, да. Че се обърках съвсем. Да. Така е, така е, да. Точно така, много ме изненада. Всъщност, ако видиш снимки от God Save the Art, ревюто, което направих по време на откриването на изложбата, същите цветни облекла, искам да кажа, че стила ми е същия, разпознаваем, така че да. Се радвам, че показа тези снимки сега. Много се радвам. Велика, може ли за книгата сега да поговорим? Тя е от тип автобиографична книга, разбира се и с художествено така звучение. Да, това е роман, който описва живота на пет поколения българи. Да. Като се започне от след освобождението даже, общо взето 20 век. И вече 21-ви съм го адресирала към новото поколение, което е поело първа глътка въздух или пък е започнало да живее през 21-ви век, които трябва да знаят някои неща, които ние сме правили тогава, че не сме живели на празно, че сме имали мечти, борби, изкачвания по трудната стълбица на живота, но сме се борили да бъдем почтени, честни, даже да се бориме за родината. Да. Защото още на млади години искахме да участваме в най-трудните бригади, но не ни допускаха. Примерно Хаим Боаз, Димитровград, ние ходихме да береме царвица или картофи, примерно, и бяхме щастливи. Даже тук пише, че преди около 300 години Волтер е казал, че е много щастлив човек, след като е живял даже, бил е в Бастилията. И е нямал нито саморазмразяващи хладилници, нито перални със сушилни, да. Но се е смятал за щастлив. А ние, ако не щастливи, поне радостни, като взимахме файтоните от центъра на София да отидем до гарата. Пак е някаква наслада си осигуряваш. Да, гледаме кончетата, чисти и спретнати, кочияша весело, качвани мукавените куфари и ние сме щастливи, че тропкаме по Тулбухин, примерно. Кълдъръмен. Тулбухин, което е сега, да, Кълдъръма, което сега е Левски. Така че описвам едни много динамични, много интересни истории, защото действително съм била в един вихър,
благодарение на баща й, сега пък тя ме води по някакви такива странни събития. Така че няма как да не опиша, че тогава, когато никой не е пътувал, пътували се, да. Ние сме обикаляли цяла Европа. И то защо? Защото той имаше какво да покаже на западните си колеги. Да. И там с уважение и с преклонение, дори в една от най-големите фирми, влизаме за пети път и ги трети път, да речем. И цялата стена с едно табло, неговите изобретения. В Западна Европа става? В Швейцария. Някакъв институт, предполагам. Бром Бобовери. Това е една фирма, която има пипала на целия свят. Която е започнала всъщност от радиоапарати и печки, но е направила чудесна кариера. Въпросът е, че цялата стена е с неговия лик, неговите изобретения и едно яйце, което е на пирамидки направено, е отворено, и оттам излизат идеите на мъжа ми. Значи тази... Това нещо просто уникално, да ни посрещат по този начин. От едната страна пишат изобретения, другата на немски, да обяснат аджеба за какво става въпрос, ако някой не разбира. И такива признания, и аз за това апелирам, хора, не заминавайте в чужбина, само ако имате нещо да покажете и то да бъде посрещнато с уважение. Да. А не да отидете и да берете ягоди, защото тук има какво да се бере. Но общо взето искам да кажа, че трябва да се чувстваш българин, да имаш патриотично съзнание, колкото и сега да звучи някакси нелепо. И ако имаш дързост и красота и сила или сила, ти трябва да помагаш на другите, които нямат твоя късмет. Ти си, примерно, целуната от Твореца с много качества и енергия и следователно ти трябва да я раздаваш. Твоята помощ ти я раздаваш посредством романа. Да. Сега конкретно, вярвам в годините и по много други начини. Да, по други начини, но това не се изтъква. То се хвърли зад гърба и ти вече не мислиш за него. И сега, когато отивам, примерно, на сбирки, които са... Аз съм се разделила преди 30-40 години с тия хора, някой идва и ми казва, аз ти благодаря. Викам, за какво, не помна, не знам. Викам, добре, щом си щастлив и щастлива. Добре. Точно така, чудес. Той го е запомнил. Така. Или тя. И сега най-неочаквано ми съобщават, викам, не знам, не помна. Просто съм го направила и съм продължила напред. Не е лошо да се получим да от тия неща. Точно сега, така. Сега знаеш, че е много модно да се пропагандира, когато помогнеш, да се изтъкне, да ти се обърне внимание. Е, не. Малко е лъскавко такова. Имаше. Четах за една полякиня, която през Първата и Втората световна война е работила по фронтовете, медицинска сестра, и тя го е формулирала много правилно. Ако видиш, че някой се дави, не го питай, може ли да плува. Фърляш се и му помагаш. Точно така. Е, помагаш каквото можеш, защото имаш енергия, имаш сила. Другия няма тая сила. Но ти не я разпиляваш за глупости, защото сега обикновено се събират в кафенета, в ресторанти. Те дори не си говорят. Те ядат и си пиват и от това... следва някакво удоволствие. Различни удоволствия. Знаеш ли, сега се върти из интернет пространството едно мото такова, което набира популярност, което казва, ако си отдаващите, знай си мярката, защото взимащите нямат. И дали тая енергия, която имаш и която раздаваш, всъщност няма да бъде изсмукана от тебе и ти да си останеш така. Може би ще дойде някой след 30 години да ти каже благодаря, но 10 няма да дойдат. Ма няма да дойдат сега. Те са такива хора. Ти не можеш от всички да искаш да ти кажат благодаря. Да. Някой идва,
И най-неочаквано каза, запали ми се къщата, аз останах без нищо, и ти си събрала пари и ми даде след това. Викам, не си спомням нито, че ти се запалила къщата, нито знам, че съм събирала пари. Живи и здрава да си, вика, аз тогава бех толкова изненадана, на другия път за нещо друго и така нататък. Но не съм чувствала, че ми изсмукват енергията. Да. Никога не съм чувствала. Че съм се толкова преуморила, че вече не мога. Не, просто измислим някакви неща и оттам излиза нещо, което дори аз не съм очаквала. Значи аз отивам някъде да проса за някой друг и викам сега, какво ще стане, аз не знам какви са тия работи да ги измислям. Обаче той казва, да, добре, ето тук сега ще намерим нещо. Може би има една енергия, която всеки човек носи в себе си, но не знае как да я използва. Да. И в един момент аз съм се нагодила някакси, защото това па не може да съм толкова гениална, да знам точно къде да отида, какво да направя. Някой ме е потиквал и си мисля, че и книгата някой ме водеше. Докато я пишеше? Да, някой ме води. Защото не може, аз съм написала 10-15 страници, да дойде една журналистка случайно да търси Мира, да погледне тия 10-15 страници в началото и така, леле, това е много хубаво, ще го публикувам. Може ли да го публикувам в Марица, в вестник Марица, да, в Пловдив? Пловдив. Вика, мама, наистина ли толкова интересно? Тя вика, ами ще питам редактора. Абе, аз ще взема двете разкъщи. И викам, добре, след една седмица тя го публикува, изпраща ми вестниците, всичко наред. Викам, много се хареса. В началото описвам с 10 страници войната, през която през очите ми е минала, да, тази война. И след тя изпраща вестниците, внука ми прочита, той не се интересува от това какво пише. Той си прави нещо на компютъра. И аз казвам даже, абе не ти ли пречи, като чукам тук по помещението? Вика, не, много ми е даже добре, че... Машината. Успокояващо. На машината пиша, защото не мога на компютър. Автентично. Да. Добре, че не е поне на ръка. И тръгвам аз една нощ пак да се разхожам и го гледам, че плача в това. А той е един голям мъж, сериозен, изобщо не е похис, плаче в хола. Викам, какво става, бе? Ти викаш, жена е замесена. Абе, прочетах, вика, разказчето на журналистката от Пловдив. И ти ме уби. То стана за филм. Викам, айде бе ти толкова. Па вика, не. И до сега чете бавно и полека, защото той не чете много книги, но е един еродит много як, така че не мога да се оплача. Въпросът е, че се възхищава и казва, че все едно той е написал. Браво, признанието от най-близките. Да. Интересното е, че млади хора, млади дами дойдоха, след като я прочетаха, да си купят 8 книги. Да подаряват. За да подаряват. Викат, няма, тия бомбони вече са излишни, аз подарявам книги, другата 3. Третата ми роднина вече е ясно, тя купи 3 за всичките деца. Аз искам да добавя, че книгата е написана по много интересен начин и иновативен. Напомня ми за филм на Тарантино. Значи, първоначално има изключително много герои. Не знаеш кой е, объркваш се, обаче ти е много интересно с този от предишната глава, какво става, и с този от следващата. Да проследиш различните съдби, пътища. Да, и започва една такава, като че ли всички са пуснати от метрото и не знаеш кой е, докато вече към средата започваш много добре да разбираш кой е. И към края всъщност знаеш, нали, всичко, но вече финала, нали, седиш на финала и казваш, добре, това ли беше? Чакай малко. Не може да свършва. Тоест финалът е отворен, всеки сам си го завършва. Трябва да има нещо. Не искат още. Да, обаче аз, тъй като препрочитах романа, нали, няколко пъти,
аз казвам, да, добре, това свърши. Не, не мога да, не мога, имам нужда от още. И, нали, започвам да... Гладен буквално, си за още, ето. Да, толкова много се борих за всички тия герои през цялото време, буквално от мое лице. Аз, да, да, аз го изживявах и в следващия момент казвам, добре, това свърши, започвам наново. Започвайки наново, разбрах, че това е края. Да, и... началото е края. Да, на практика аз бях забравила наистина как започва романа и тогава вече бях спокойна. Казвам, ето, добре, има финал, обаче не всеки го знае, защото трябва да се препрочете. Да. Но всеки казва, че има нужда от още. Така да, или иначе? Да, значи мислите за втора част? Не мисля нищо. Аз съм изморена вече. Те няма, не могат да разберат. Не, не. Имате енергия за даване още. Ето я. Не, продължението. Аз като пишех тая книга, си викам, абе, айде сега да кажа на тия млади хора, как сме живяли ние, как сме се борили, какво е било нашето настроение и мечти. И ще напиша тая книга и ще дам на някои и те ще си правят каквото си искат. Е, няма. Дойде редакторката и вика, още един път трябва да дойде, ще я поправим. Аз тичам по среднощите вече. Оправихме книгата. Айде сега трябва да отида някъде да я представя. Ма как да я представям? Аз не мога да представям нищо. Не искам да се снимам, не искам. Оставете ме на мира. Добре, ще продължа книгата, само не дайте да ме снимате повече. Е, няма да стане. Ето, е, сега. Обяснете, че не става така. Никога не си представях, че някой ще иска аз да обяснявам. Абе, ето ви книгата, четете я там. Разявлявайте си. Да. И ако някой ми направи забележка, много добре. Обаче всеки вика, о, Боже, плаках, смях се. То побъркаме ти. Ти ме побърка направо. Да, викаме, да, и аз поревах. Толкова сте плакали, бе. Да, да, имаше моменти, когато трябва човек да се разплаче. Е, вярвам, че запалихме вече любопитството. Да. Прикамвам отново Арт Хотел 158. Да, адреса би ли го казал? Улица Княз Борис I, 158, от 19 часа, премиера на романа... Премиера на романа... Пепел, рози и метаморфози и закриване на твоята изложба. Да. Тоест, любителите на изкуството могат да видят и твоето изкуство, и твоето. Да. Какво по-хубаво от това? А мога ли само да кажа за романа, разбира тъй се. Като той в момента се разпространява единствено... Ти си на корицата да отбележим. Да. На бял кон. Се разпространява единствено и само в моя сайт. Да. mirabachvarova.com, така че може да го откриете там и да си го поръчате съответно. Само през твоя сайт. mirabachvarova.com. Да, mirabachvarova.com. Като дори ком, на... не случайно, отбелязахме Велика Никола. От Велика ком, да. Така или иначе, като пишете в Google Мира Бачварова, сайта ви... Сайта ми ще излезе на първо място, така че дори да пишете самото заглавие на романа Пепел, рози, метаморфози, пак ще излезе. Така че ви благодаря за гостуването. Ние благодарим, страхотни сте и двете. Заповядайте по един подарък от нас. О, благодаря. Аз искам да кажа от наше име, че тази вечер ще присъстваме. О, супер. Ще се радваме да се видим отново. Много ще се И много благодарим, че бяхте наши гости тази сутрин. И ние благодарим. Успех желаем. А ние разкошни благодарим, сте. Как, че ни обърнахте внимание. Задължително. Тън. Ема, много интересно, да. Много хубаво. Да. Виж, като знаеш какво стои зад книгата, частично разбира се, как имаш апетит така да я започнеш да четеш. О, да, да, да. И по-интересно, като познаваш авторката. Да. Аз съм сигурна, че до вечера ще ни бъде много интересно. Искам да споделя на теб и на нашите зрители, че до вечера на това събитие ще отидем с Милена Александрова, която ще стане и малка част от нашия екип. Ще има рубрика всеки месец по един път в месеца, ще присъства или по два пъти, ще видим какви ще бъдат събитията в София и ще ни представя интересни събития в София, а и не само. Да. Ще отидем заедно с нея и това ще бъде част от първата и рубрика, която ще бъде на 24-ти този месец. 24-ти, очакваме на Миленка материалите. Един път или два пъти, пък ако е много наситена програмата, може и по-често. Разбира се. Всякакви събития да отразяваме. Готино е така, че разширяваме екипа и обхвата на дейност.
Защото всяко разнообразие, различна нотка, различен прочит, да. Готини млади хора и аз. Готини млади хора и аз. Сме в предаването. Айде, айде. Ти си от младите хора. Да. Всички сме млади. Чакай малко, от готините? Добре. Значи, добре, виж, съгласих се. Върнете малко rewind. Времето назад. И сега го кажи пак. Да, чугувам се. Стивън Хокинг е искал да върне времето назад, но айде сега няма да влизам в тази тема. И аз искам, защото всички може би с това име искаме да върнем времето назад. Може оттам да идва всичко, защото, както се казва, човек заради името си живее. Да. Той вече не, уви. Да. Но пък името му се помни. Да, така е. Да. Обаче пък ние си обещахме да имаме полезни навици всеки ден, нали? И помня, че един от моите полезни навици беше това да слушам Спланет. Музика. А, не, музика. Да слушам музика. Днес не успяхме да си чуем песента на деня, но сега пък е много подходящ момент. Добре. Да я чуем и да послушаме малко музика. Грам багажа, идим да ме няма. Изключвам телефона си, идим да ме няма. Ей, не ме търсете известно време. Свършвам работа, идим да ме няма. Стягам багажа, идим да ме няма. Изключвам телефона си, идим да ме няма. Ей, не ме търсете известно време. Освежим. Свободни сме да бъдем индивидуалисти, а не просто щрауси непокисти. Времената се менят, парите се въртят, идеалистите мълчат, кариеристите блестят. Чука се от мрежата и дърпа шалтера, надалече заминавам до вечера. Свършвам работа, идим да ме няма, стягам багажа, идим да ме няма. Изключвам телефона си, идим да ме няма, ей, не ме търсете известно време. Свършвам работа, идим да ме няма. Стягам багажа, идим да ме няма. Изключвам телефона си, идим да ме няма. Хей, не ме търсете известно време. Дим да ме няма, но не. Дим да те няма, но не, а понеже започва с една сирена така уиу, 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 днеска да напомним, че пак ще се тества една система SMS алерта, BG алерт ли, как се нарича? Всички ли ще получим или само? Дали всички или някои ще сме ощетени, но не се очудвайте, ако получите такова съобщение. Да. А ние така, ако почваме не се очудвайте, когато е реално... Ще се очудиме, лъжливото овчарче, не знаеш. Абе, дали се очудиме или ще кажем, а пак тестваме нещо. То си гърми от тебе, фърчи. Да. Не, дай Боже да гърми фърчи нещо. Примерно за леко земетресение или камък паднал на пътя София Самоков, нещо е такова, да има един BG алерт. Много, знаеш, като каза за леко земетресение, че сега след северното сияние Аврора, да, което беше ден, абсолютен вчера, феномен, ден, да, се казва, че след такъв феномен всъщност много влияе на земната повърхност и на кората и може да се случи земетресение. Може така да се ли? Получи земетресение. Да. Сега не знам доколко е истина. Наистина го чух от различни хора. Да. Но дано да не е така, дано да е било само една красота, която видяхме, изпъстрена на небето. Еми, ще видим, може пък SMS алерта да влезе в употреба в реални бойни условия. Дано не. Казвам бойни, имам природни катаклизми. Да. Дано не, защото природата пък е най-силното нещо. Безмилостно. Което не... Точно така. Но абсолютно. Ние тъпчем и не се спираме да чоплим. Като кажа, че след феномен има земетресение, значи... След мене постоянно се случва. Тук много прекали. Еми, защото ти отдея не ме похвали. Кога? Не съм те похвали. Еми, казах готини млади хора, ти каза, бе, айде, ти си от младите. Добре. Готините сте си отделно. Уважаеми зрители, продължаваме с готиния млад Стефан, тук с нашите рубрики. Аз започвам с българка, а той ще продължи точно десетката. Не, наистина, започвам с българка съм, да. Наистина... Всичко е наред, нали? Разбира се. Да, продължаваме натам. Днес за мен беше интересно, тъй като казахме за първия вестник на Любен Каравелов. Да. И съм извадила някои вестници, които са били първи в България и за какво са били и на кои автори са били. Ама то ги няма, предполагам, в наши дни. Да, в наши дни ги няма. Започваме с български Орел.
Така, Български орел е първия информационен и общообразователен вестник. Излиза в Лайпциг в три броя на следните дати. 20 април, 20 септември и на 1 януари 1947 година. Основател и редактор е Иван Богоров. Макар да е наричан тогава списание, както името му, така и неговата програма, но също и във външен вид и формат говорят за това, че си е вестник. Да, известник дори е написано. През 5 месеца, да. Значи април, септември, да. Януари. Да, да. През 5 месеца, дано са помнали, че ще има следващо издание. Защото 5 месеца за вестник. Ема, имай предвид, че тогава не е бълвало толкова много информация от всякъде. И когато чакаш известника веднъж на 5 месеца, ти си го чакаш и знаеш, че той ще излезе. Доста търпеливи хора. И виж какво отношение. То е било като някаква брошура, може би, която обобщава за тази почти половин година какво се е случило. Може. А виж сега казваш, виж как реагира доста търпеливи хора. Да. Не? Не мисля, че са били търпеливи. Мисля, че са живяли по този начин. Да. Имали са търпението да обработват земята, да изчакат плода. А сега, в момента, всичко е нетърпеливо. Да. Ти очакваш да посееш зрънце, без значение дали е в работа или в нещо друго, и очакваш веднага да видиш резултат. А реално си трябва търпение. Търпение така. Трябва, но той излиза, казва, в Швейцария. Този вестник, не знам какво са чакали да покълне там. Тя си е земя на банките от давна. Е. Но може би просто се е издавал там, пък се е разпространявал в България. Нали? Няма... Айде, сигурно е бил за емигрантската общност, която са били богати и селници. Едва ли толкова са обработвали земя, но пък никой не знае. Той вероятно се е разпространявал между много хора. Е, знаеш, че най-богатите хора са били земовладелците. Така е, но едва ли са били в Швейцария, които да чакат известник български орел. Те са били тук на къра. Да, никой не го е чакал. Много е разликата от 5 месеца. Добре, съгласна съм. Продължаваме с вестник Гайда. Вестник Гайда е български сатиричен вестник. Да. Да. Който е редактиран от Петко Славейков и издаван в Цариград. Този път. Под заглавието му е сатиричен вестник за славяните на българите. Издава се на всеки 15 дена. Тук по-добре ли е, като е на 15 дена? Аз не разбирам от вестникарски... Е, нищо да е, виж, че... Но вярвам, че е по-добре. Първия му брой излиза през 1865 година. Доста отдавна. Да, 63-та, прощавай. А последният е 67-ма. Е, значи пак сравнително кратък живот. Да, защо е бил сатиричен, ми става интересно и... Ще намерим стари издания на вестник Гайда, да ги видим тук, да прочетем на какво са се смяли. Да, точно така, това би било интересно. А защо пък Гайда? Нищо смешно не виждам в това. Може би много ни характеризира така, много е българско. Чакай, сега ще се замисля. Защото имаше нещо с така ли, името има Гайда. Препратка. Има някаква препратка, да, ще разбереш, ще ти кажа, сега в момента не мога да се сети. Може би, защото Гайдата винаги се дава настроение и вестника така да се зададе. Да. Вестник Знаме. Първият му брой излиза на 8 декември 1874 година в Букурещ. В продължение на близо година са публикувани 27 броя. Не. Появил се непосредствено след списанието на Каравеловата независимост. Вестникът трябва да осигури необходимата трибуна за революционна идеология. Виждаш ли какво? Той си е бил строго нишов. Точно така. Ами казва се Знаме. Да, на 8 декември, може би после, след един век, студентския празник. О, то няма нищо. Да, да. Едва ли има някаква препратка с това, но пак тази дата е избрана. А и това е най-дълго издавания Ботев вестник. От неговите. Да, вестник Знаме. Нямаме. Ние, даже от по-новата ни история има вестници, които сме забравили. Да. Аз изпомням работническо дело и Стършел. Всеки петък излиза, а пък имаше едно списание Паралели. Ти също ги помниш? Знам, ти, да. Което то излизаш един път месечно ли беше, седмично ли беше. Стършел май беше всеки петък. Стършел го помня, но не помня работническо дело. Така ли? Виждала съм го обаче в домовете на бабите и на дядовците. Да, беше с един червен шрифт работническо дело. Да, имаше Отечествен фронт. Имаше. А знаеш ли, сега сещам, че първата ми, може би, работа, силно казвам, но някакъв начин, по който сам изкарах пари, беше продавайки вестници. И не си спомням как тогава с един пич, мой приятел, който е в Мексико от 20 години и повече, може би, ходехме до полиграфическия комбинат на Цариградско шосе, тогава булевард Ленин се казваше, където печатаха вестниците. Взимахме един наръчи такива
и бързахме на една спирка в Младост, ХМСЕ. А не сте имали... Да, вие сте ги носили. Ние всичко, си ги всичко сте правили. Всичко, да. Ние някакви хлопета, сигурно сме били 12-13 години. Нямам спомен точно кое е било, но много добре спомням. През нощта, толкова рано сутринта, че си беше през нощта. Отиваме, взимаме, бързаме, там има 5 сергии, примерно, и който се докопа. Няма нито плащаш на община или нещо такова. Който вземе сергията, единия продава там мандарини, то тогава нямаше мандарини. Някой си продава някаква стока, примерно, хранителна. Ние вестници, третия, не знам си какво. И беше много такова... Имаш някаква отстъпка в цената на придобиване, пък после ти слагаш някакви стотинки, разбира се. Четяха ли хората вестници? Да. Изкупуваха ли много бързо, много бързо. Сега по-скоро не. Ами сега да ти кажа по себе си, съдейки не. Има примерно 1-2, които ми е интересно понякога да преглеждам. Иначе свидетели сме на това как... Вечерно време, примерно вестници вече в хранителен магазин, никакъв проблем не е. Има едни стелажи, знаеш, има, да, които се редат. Отиваш вечерно време и аз казвам, докарали сте утрешните вестници на човека, който продава там, и взимам да погледна. И той казва, не бе, това са днешните, ще минат да си ги събират след малко. Тоест, толкова непродадена има, че те минават, нали, пак се преработва след тази хартия, пак да се ползва. А това сега ми хрумва с утрешните вестници. Как то някакъв лек поглед в бъдещето такъв. Нали, нещата, които за утре ти представят. Защото те ги пишат от предната вечер и ти утре четеш като прясна новина. Да, да. Много са изместени от интернет и от електронното научаване много на новините. Технологиите въобще, ние носим вестника в ръката си. Реално във всеки един момент може да извадиш и да провериш каквото те интересува, да прочетеш за дадена новина. Ами, представи си SMS алерта с вестник. Сега праска за метразението, ти в утрешния брой четеш. За какво ми е този брой? Нали имаше един... кой беше този филм, дето един човек получаваше винаги утрешния какво вестник? Какво ще случи? Утрешния ден ли беше нещо? Нещо познато ми звучи. Сутрешен вестник. Да. Получаваше какво ще случи на другия ден? Моля? Получаваше на другия ден какво ще се случи? Точно така, да. Еми, това е готино и аз искам така да получавам. Да, това ще е интересно. Що не се случва на нас? На нас това, което ни случва, запознани с печата, нали? Да. Т.е. с изданията, които са били. Понеже знаеш, че днес вече официално приключи броене, преброяване, признаване или непризнаване, пак за кметове да ти говоря, и по райони, по общини и по градове, съм направил една извадка в десетката за, разбира се, какво ни е най-интересно. Вместо да гледаме кой каква работа е свърши, ние гледаме кой какви пари получава. Аха. Имаме го това, казвам имаме, не, нямам пред само българите, защото то си е такова някакси общочовешко. И тук няма да говорим за някакво нездраво любопитство. Живи и здрави, на тази позиция си, получавай си парите, просто си върши работата. Но тъй като кметовете играят решаваща роля в управлението на градовете, а не е съвсем еднакво да съм кмет на Симитли и да съм кмет на Токио, например, нали, малко по-различен заряда и отговорностите. Извадил съм ти петима кметове от цял свят на популярни мегаградове, да, и съпоставка с някои наши кметове. Да. Добре. Започвам, разбира се, Нью Йорк, Америка. Литваме извън океана. Няма да ти говоря за сегашния кмет, който се казва Ерик Адамс. Макар че скоро гледах едно негово не интервю, но изявление пред журналисти и аудитория, в което обърни внимание, нали, отзад се нарежда екипа. Знаеш, винаги кмета говори, отзад екипа. Никой не ги знае какви са тия хора, но те се подхилкват и стоят тежко. Нали, явно имат своето место там в пъзела. Зад него имаше един готвач в униформата на шеф, с тази дългата шапка, с която готвят. И викам, какво става тук? Кмета говори, готвач отзад. Пускам да го видя. Той обясняваше как нью-йоркчани трябва, и се коригира, хубаво е, да намалят консумацията на месо и мляко, млечни продукти, там производните кашкавали, сирена. Защото за добиването им, обработката и разпространението в търговската мрежа на тези продукти влияе на климата, климатичните промени, влияе на затоплянето, на замърсяването. Тоест, за един по-чист Нью-Йорк яще марули. Нали, в общи линии, аз го синтезирах, той го каза по-грамотно, да, човека. Да, да.
Макар че не го каза съвсем грамотно, малко запиняше там. Четеше или не му беше съвсем по вкуса, или просто си запиня. Нали? Ерик Адамс, кмет на Нью-Йорк, с цялото ми уважение го казвам към човека, защото все пак, както казахме, аз не мога да стана кмет на Нью-Йорк, така че вероятно си има плюсове и различни можения, които са го направили, но това ми направи впечатление, че естествено, наред с всякакви инфраструктурни решения и всичко, което случва в града, престъпност там страхотно, знаеш, но наблягаше на това какво трябва да ядат нюйоркчани и какви стоки да купуват. Както и да е, това го казвам под скоба, да, която да. Егат и скобата 10 минути, но ще ти говоря за предния кмет, Майкъл Блумбърг, той е много популярен, поне като име. От 2002 до 2013 беше кмет на Нью-Йорк, 11 години. Заплатата, която му се полага по там, отпусната от правителството и по правило, е 225 000 долара годишно. Mm-hmm. Значи разбивате си го на месец и добивате представа колко трябва да получава. Обаче човека, встъпвайки в длъжност, Майкъл Блумбърг, казва: да съм кмет означава да служа на обществото. Тази заплата е висока, ще работя за долар. И започва да получава 1 долар заплата. И целите, т.е. това не знам колко мандата са там, но тези 11 години той работи за долар месечно и е от успешните кметове, трябва да отбележим, на Нью-Йорк. И пак, това от само да видиш първата му стъпка и виждаш, че да, върви към успех, не за друго. И виждаш, че не си сбъркал с избора. Именно. Или той знае какво да каже, нали, има си такъв популизъм, който... А не искам да правим анализ, просто да, като куриоз го съобщаваме, че да. Ето със стъпването до дължност веднага обявява. Аз трябва да получавам 225 000 на година. Вместо това ще се разписам с долар на месец, защото искам да служа на обществото. Тия пари да си отиват по други направления. Идваме вече по-насам, ще кажа в Европа, но те вече не са в Европа. След Брекзит, за Обединеното кралство говоря. Кмета на Лондон се нарича Садик Хан. Там знаеш, че вече и премиера британския е с индийски происход. Те са супер силно лоби имат в страната, вече и управленчески длъжности. Както и в IT сектора на много високо ръководно ниво също са индийци или второ-трето поколение. Да. Те вече отдавна са там. Но неговата годишна заплата, тук на годишна база са заплатите, е 211 000 долара. 225 казахме за Нью-Йорк, 211 за Лондон. Сега, тук отчитаме отново първо люлката на престъпността. Това много зависи от кмета, как ще се бори града, как ще се справя, как ще го превъзмогва. Факт е, че престъпността е на много високо ниво, но е факт, че продължава наплива от туристи и икономическото процъфтяване на града. Тоест, има някакъв баланс, борба и усилия. Един вид, оправдаваме ги тия пари, така са преценили, човека си ги е заслужил. Щом е кмет и избран и управлява града, значи има защо. Ще видим, нали ще има друг мандат. На Токио, виж, аз преди малко ти казах Токио и сега го имам Токио. И Юрико Коике се казва кмета. Това е, там се казва губернатор. Тук можем да кажем, че абсолютно това е служба. Точно това ще я кажа, че целият вид е една осанка застана, тя даже говори през снимката. Имаш усещането, че можеш да имаш доверие и че ще си свърши работата. Да. Сега, там губернатора, кмета, получава повече и от Нью-Йорк. 266 000 на година долара. Но за Токио какво може да кажем? Значи, този кмет може да управлява три държави. Защото, нали, съпоставено с мащаб, с и производство, и жители, и всичко, един такъв град е много по-голям от някои държави. Тия фактори определят каква заплата да получава, какво се случва в града ти, какъв е живота, каква е настройката, с какво допринасяш за страната, за света. Токио е световен фактор. Той не е просто столица на Япония, нали? И там, въобще, тук азиатската култура пък не я и коментираме. Аз съм сигурен и нейното отношение към службата, че е такова. Виж как приемаме зададеност, че тя е безупречен професионалист, само заради реномето, което имат азиатските държави, управници. И факта, че я избират и поверяват управлението на такъв град,
някак си ние на толкова хиляди километри се доверяваме на тази жена. Да, да. Задължително в Токио, изобщо като посетиш града, както съм ти казвала и друг път, сякаш си на друга планета. Да. Това беше моето мнение, когато бях на 18 години и бях там. Да. Не само, просто... защото отиваш от друга култура, ти съвременен човек, може да видиш нали различията. Не, съвсем друго нещо. Съвсем други правила, съвсем други закони, съвсем друго мислене. Да. И когато наистина всички имат това мислене и спазват всичко, което се определя от дадените хора, то тогава нещата тръгват в много добра посока. Да. Кмета каза и ние решихме. Да. Нали? Така. Ами, нека. Значи, успешен мандат. Сега във Франция отиваме, Париж. Mm-hmm. Скоро го коментирахме, че парижаните там са все по-малко и най-вероятно не е лесно на кмета. Тя се казва Ан Идалго. Mm-hmm. Усилията са изцяло насочени. Виж пак усмихната жена, млада дама. Изцяло са насочени усилията към изграждане на един устойчив Париж, каквото и да стои за това определение. Yeah. Годен за живеене, тъй като знаеш, че в предградията често там дори там, полиция не смее да влезе. Размирици. Постоянно идват вести за някакви стачки, но пък е факт, че постоянно туристическия поток не секва. Забележителности. Да, Париж, да, това е имиджа на Париж. Да. И на неговия управник, Ан Идалго, не мога да бъде така лесно разклатен. Сигурно си има и тя проблеми, но за тия проблеми получава 126 000 на година, 10 000 долара на месец. Сега, отговорна длъжност е, нали, тя, в никакъв случай не е малка сума, но не е някаква космическа да си кажеш как може, защо и така. Нали, пак казвам, ако става въпрос за кмета на район Младост, ще же направи впечатление. Нали, тая сума, но да. Тук са. С друг аршин мерим. И последно, в Рио де Жанейро отскачаме Бразилия. Йей. Кмета се казва Марсело Кривела. Не е голяма кривела човека, симпатичен човек, обаче той е кмет до 20-та година. Но всъщност съм... така ли прави? така ли... така ли изглеждаше? Защо ли отваря очите? Имам нещо, но... Да. Сега, той е работил за около 3500 долара на месец. Ого. За Рио де Жанейро говорим, пак да. Мегаполис. Да. Пак... престъпност, пък много жители, пък много туристи, основен икономически отрасъл, така на картата на Бразилия. Не е нещо зашеметяващо. Ама щом бил до 20-та, може би пък не се е справил много добре човек. Знам ли? Не знам, там си минаваш си по една процедура. Сега, рядко са тези, които издържат по 11 години, както говорихме в началото. Да, за Бумбър. Да. Рядко са, но тук при нас виждаш, че има и пети мандат спечелиха сега на изборите някои кметове. Така е. Ако си добър, ще те бъде. Да, и ти си. Набързо в България една класация да ти дам. Добре. Изненадващо, поне за мен беше, най-високата заплата у нас е на търновския кмет. Така, да. Добре. Не е не София, не е Варна, да, не е да. Търновския кмет, 77 000 лева на година. Uh-huh. После Търговище. 60 000 на година, така? На годишна база казваме заплатите. Кърджали 57 000 и София тогава идва около 40 000 годишно е получавала Йорданка Фандъкова. Това е... Това много чуди тази класация. Няма 4000 лева на месец. Да. Сега ще ти кажа и нещо за Варна. Там знаеш, че беше много спорване на балотажа и се коментираше. Портних е взимал 1400 лева на месец. Каква минималната заплата, каква беше? Той... Буркия. Минималната не знам каква е. Шегувам се, разбира се, но виж парадокса. Тук го има малко бумбърк елемент. Има го, да. Да, защото според мен той спокойно му каже, чакайте бе, третия град. Абсолютно. Морска столица. Да, това е морска столица. Пристанище и кво ли не, културен център, икономически център. Заплатата не отговаря на усилията, които аз инвестирам, управлението, което налагам, политиката, която следвам за града. Бургас. Най-успешният кмет, Димитър Николов, всички го харесваме, независимо подкрепяш ли партия или какво. Факта, че е успешен кмет и отново безапелационно спечели, около 3500 лева на месец е неговата заплата. Кметска. Не знам доколко не беше полезна тази информация, просто... Не беше интересна. Да, за мен и да покажа, че тия хора работят за парите си и усилията им трябва да се ценят. Да. Ами, за утре да кажем ли за нашите лекари? Да кажем, утре нашите доктори и редовната ни здравна рубрика. Да.
Можете да се запознаете с нея в Instagram страницата ни точно в 10. Ще напишем каква ще бъде темата и ако на някой от вас ви бъде интересно, може да напише своите въпроси към нашите доктори. Идеално. А утре точно в 10. Да не ги фанам неподготвени обаче. Няма. А? Те си знаят всичко. Да. Айде до утре. Никай. Добрият вкус и качество. Традиция за вашата трапеза. Хаусбранд. За тези, които разбират.